Алю, кажи му как да седне там и да такова. Той си знае, бе. Гледайте са. Има 5 лева е пускането. Да ми не даде първо. Има. Цената 2,50. Група ръбарис има ли? Аз ще свирим вместо него. Ако не се погоди за това. Как се е канал за падне, а? А това там не мога падне, отгоре мога падне. След това му казаха, че по-нататък не мога да отиде. А, така, мерси. Мери, мерси! Валю! Айде, бе! Нито му минува. Първо да седне вънка. Алло! Да седне отвънка. Да вземем това удължение. Има, беги оттам, бе. Пазете се оттам. Roberto, ja pogledi, tebi se zapali. На центъра. Ау, Айде, вземи една къса бира. Димо, една каса събира и 5 лева.